серията, както знаете, и сега ще правим нов епизод за кичисти. Вече третия. Да, значи ще ви чакаме докато го видите. 3. Здравейте! Аз съм Скалата! Аз съм Кели и не, аз съм Ники Бела. Аз съм Кола! И сега ще се би. Трябва да вземем... Round 1. Fight! Я! Baby! Хубаво, че няма! Има още бебе в ръката си. И не се боя да го използвам. Я! Видя ли? И кучета това е! Аз съм Ники Бела, без страх от всичко! Джон! Остави ми лопатката! А ти ми остави бастуна, бе! Това ми када! Няма да ме биеш! Ще взема вода за... Абе, какво правиш, бе? Тук се глобява. Искам да взема вода за моето семейство! Абе, виж! Кучкарка! Нима хапи буч. Малко ми е замаяно. Нашето куче се пробва да ме хапи. Благодаря ви за гледането много на третия епизод. Кичищите мисля, че са ви харесали новите. И защото нашето куче там отвън сцената, значи извинете за това. Както и кучка, бените на мивката. Мисля, че са ви харесали новите. Не са, изпълнявахме Силвито и градинарката, но сори. Стана малко добре